Здравейте, драги зрители, аз съм Кожена глава. Днес нямаме пак там нещо игра. Ето вече да ги гледа. Сега ще снимам, разбира се. Но няма да ви чуем с точно усилия. И ми задайте въпроси. Почваме. Thank you.
сейчас надо было. Thank you.
Добре, хора, върнах си. И взех един от пазарците за това оръжие. Ще опозваме. И знаете, пак ще усида, но да не ви е ваш пълни, ще спра за малко. Ще го упорим. Едно да бе. Спра за малко. Окей, забравих малко. Това е шестата. Thank you.